Здравейте и добре дошли! Днес ще разгледаме една сложна тема, а именно шизофренията. Ще разберем какво представлява това състояние, какви са симптомите, как е било възприемано през вековете и какви са съвременните методи за лечение. В края на видеото ще разгледаме реален случай на човек, болен от шизофрения, и ще разберем как успява да води пълноценен живот и да мотивира околните около себе си. Останете до края, за да разберете всичко това. Шизофренията е сериозно психично разстройство, което засяга начина, по който човек мисли, чувства и се държи. Това състояние е известно с характерни симптоми, като халюцинации, заблуди и разстройства на мисленето. Хората с шизофрения може да изпитват трудности при разграничаването на реалността от фантазията, което може да доведе до социална изолация и значителни затруднения в ежедневието. Симптоми на шизофрения. Те се делят на 3 основни категории. Позитивни симптоми. Те включват халюцинации. Това означава възприемане на неща, които не са реални, като чуване на гласове или виждане на изображения. Заблуди. Те включват фалшиви убеждения, които не са основани на реалността. Например, вярване, че някой ви следи или че имате специални способности. Дезорганизирано мислене. То включва непоследователна и трудна за следване логика, често водеща до несвързано говорене и странно поведение. Параноя. Тя се изразява в силно подозрение и страх от хора или ситуации, които са неправдоподобни или прекалено преувеличени. Негативни симптоми. Апатия. Тя включва липса на интерес или мотивация за изпълнение на ежедневни задачи или за участие в социални дейности. Социална изолация. Избягване на социални контакти и активна изолация от приятели и семейство. Анергия. Значителна загуба на енергия и активност, което може да доведе до трудности в изпълнението на рутинни задължения. Алегорично изразяване. Намалено или отсъстващо изразяване на емоции, което води до монотонно и неангажирано поведение. Когнитивни симптоми. Те включват проблеми с паметта, трудности в запомнянето на нова информация или в извличането на съществуваща такава. Трудности с вниманието, проблеми с концентрацията и фокусирането върху конкретни задачи. Забавяне на мисловния процес. Наблюдава се забавяне в обработката на информацията и вземането на решения. Проблеми с изпълнителната функция. Трудности в планирането, организирането и изпълняването на сложни задачи. Исторически погледнато, шизофренията е била възприемана по различен начин. В средновековието психичните разстройства често били свързани с демонични притежания, магия или наказания от божествата. Много хора вярвали, че симптомите на шизофрения и други психични заболявания са резултат от зли духове или демонски сили. Лечението в този контекст често включвало екзорсизъм, молитви и религиозни ритуали, предназначени да изгонят злите духове. В някои случаи хората с психични разстройства били подлагани на тежки наказания и мъчения. Те били обвинявани в магиосничество. Много хора били осъждани на смърт или на жестоки наказания, ако се е смятало, че те са магиосници или са извършили други грехове. По време на средновековието, лечебните заведения и манастирите често служили като места за настаняване на хора с психични разстройства. В манастирите, монасите и монахините се опитвали да осигуряват спокойствие и грижа, но лечението било ограничено и често се състояло в молитви и ритуали. През 19 век започват да се правят научни опити за квалификация и разбиране на психичните разстройства. Основоположник на съвременната психиатрия Емил Крепелин е сред първите, които подробно описват шизофренията
използвайки термина параноидна психоза. Литературата и изкуствата започват да отразяват темата за психичните разстройства по по-подробен начин. Работата на писатели като Шарлот Бронте и Вирджиния Улф, които описват психичните състояния в своите произведения, помага много за повишаването на обществената осведоменост. Днес, с напредъка на медицината и психологията, шизофренията е призната като хронично състояние, което изисква комплексен подход за лечение и подкрепа. Лечението на шизофрения е многостранно и включва медикаментозна терапия. Антипсихотичните лекарства са основният метод за управление на симптомите. Те помагат за намаляване на халюцинациите и заблудите и подобряване на общото функциониране. Лекарствата се подбират индивидуално в зависимост от конкретните нужди на пациента и отговорността на лечението. Регулярното проследяване и корекция на дозировката са важни за постигане на оптимални резултати и минимизиране на нежеланите ефекти. Психотерапия. Когнитивно-поведенческата терапия може да помогне на хората да се справят с негативни симптоми и да развият стратегии за управление на симптомите. Социална подкрепа. Програмите за рехабилитация и социална интеграция играят ключова роля в подпомагането на хората с шизофрения да се адаптират и да водят независим живот. Участието в групови терапии и социални дейности помага на пациентите да изградат социални връзки и да се чувстват част от общност. Образование и подкрепа. Информираността на близките и обществената подкрепа са от съществено значение за успешно управление на състоянието. Научните изследвания продължават да разработват нови медикаменти и терапевтични подходи, включително генетични изследвания, нови психотерапевтични методи и иновации в управлението на симптомите. Съвременното лечение на шизофренията се стреми да осигури холистичен подход, който да отговаря на комплексните нужди на пациентите и да им помогне да водят пълноценен и независим живот. А сега, нека да разгледаме един известен и реален случай на човек с шизофрения. Случаят е свързан с Елин Сакс, която е американски професор по право, психология и психиатрия в Университета на Южна Калифорния. Нейната история е изключително вдъхновяваща и показва как човек може да води успешен и пълноценен живот, въпреки че се бори с тежко психично заболяване. Елин Сакс се ражда през 1955 година. Тя е изключително интелигентна и талантлива млада жена, която получава бакалавърска степен от Оксфордския университет, след което продължава образованието си в юридическото училище на Йейл. В началото на 20-те си години Елин започва да проявява симптоми на шизофрения. Тя има халюцинации, заблуди и параноидни мисли. Състоянието й се влошава до такава степен, че тя е хоспитализирана няколко пъти. Елин Сакс приема медикаменти и посещава психотерапия, което й помага да контролира симптомите на болестта. Въпреки това, тя продължава да се бори с ежедневните предизвикателства на шизофренията. С помощта на своите лекари и лична решителност, тя успява да завърши образованието си и да започне успешна академична кариера. Елин Сакс става професор в Университета на Южна Калифорния, където преподава право и психиатрия. Тя също така е автор на книгата «Центърът не може да държи. Моето пътуване през лудостта», в която разказва за своя опит с шизофренията и предизвикателствата, с които се е сблъсквала. Историята на Елин Сакс показва, че хората с шизофрения могат да постигнат изключителни успехи и да водят пълноценен живот, ако получат подходяща подкрепа и лечение. Тя е активен защитник на правото на хората с психични заболявания и работи за намаляване на стигмата, свързана с тях. Нейната история вдъхновява много хора и подчертава значението на разбирането, подкрепата и адекватното лечение на хората с шизофрения. За тези от вас, които имат интерес да чуят нейните лекции, в които говори свободно за психичните болести, ще оставя линк долу в описанието. Като заключение може да кажем, че шизофренията е сложна и често неправилно разбирана болест,
но с правилно лечение и подкрепа хората могат да водят пълноценен живот. Надявам се това видео да ви е помогнало да разберете повече за шизофренията. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да споделите, ако смятате, че информацията може да бъде полезна и за други. До скоро!